Здравейте и от нас! Вие сте с Култ. На днешния ден, преди 70 години, за първи път е използван термина летяща чиния. А през 63-та BBC демонстрира за първи път по телевизията магнетофон за битови нужди. Магнетофона е това, дето преди касетофона. Но едва ли някога са слушали магнетофон, Цветелина Грахич и Невена Цонева. Това е музикалната новина от седмицата. Госпожица Грахич отстъпва мястото си в кокобент на госпожица Цонева. Вече видяхме тези дни в шоуто Невена. Ние желаем успех и на двете певици, на Цвети в соловата кариера, а на Невена до рамото на любимия Венко. И сега към друга красива певица, Никол Шерцингер, публикува тези секси снимки в личния си Инстаграм и написа: има нещо красиво в това да се освободиш от страховете и задръжките си. Посланието веднага предизвика спекулации около връзката с Григор Димитров. От известно време вървят слухове, че двамата са пред раздяла заради редките си срещи. И към още една снимка, която пусна страхотния Майкъл Дъглас в официалния си Facebook профил. С нея актьора поздрави 100 годишния си баща Кърк Дъглас и написа: пожелавам на баща ми чудесен ден на бащата. Ти си the best! Новината научихме благодарение на продуцента Емо Дилчев. Ами двамата са си приятели във Facebook. И като говорим за снимки преди дни, Виктория Бекъм разкри, че не се харесва как изглежда на папарашките кадри. Ако бях толкова жалка, децата ми нямаше да са щастливи, а аз нямаше все още да съм омъжена. Пред холандския Волк 43-годишната Виктория казва още: не съм перфектна, но не ми се и налага да изглеждам на 25. На 43 съм и това звучи по-лошо, отколкото е в действителност. И като говорим за години, Мадона пък има нова връзка с 30-годишния модел Кевин Сампайо, който вече се е преместил да живее при нея в Нью-Йорк, или поне това твърди Нью-Йорк Пост. 58-годишната звезда е взела Кевин на романтична почивка в Лисабон, а медиите в Португалия отразиха и покупката на Мадона. Внушително имение близо до столицата, на стойност 6 милиона и 300 хиляди долара. Честито да ви е! А Ким Кардашиан и рапър Кания Уест са платили на сурогатна майка колосалните 113 хиляди долара, за да износи третото им дете. В неделя пък бащата на Бионсе потвърди, че звездата е родила близнаци и написа в Твитър: те са тук, честит рожден ден на близнаците, с обич, дядо. А с най-голяма обич аз пък ще ви покажа какво ще видим следващия един час и отивам да посрещна изключително забавните Сашо Дойнов и Ненчо Илчев.